И така хора, здравейте, в днешното видео ще играем соло ранкет къпа. Той сега ще започне след 30 секунди. И аз разбира се, няма да игра всичките 10 игри, ще изигра две. Ще изигра, ако игрите ми станат хубави, ще изигра малко повече игри, ако видя, че не ми се получава, няма игра. И така хора, приятно гледане ви желая. И така хора, сега сме в първата игра и падаме в центъра на картата. Добре за оръжие. Тук мисля, че няма никой. И мисля, че само аз ще лутна. Тук затова трябва да лутна по-бързо, защото видя тук ще има човек. Трябва ми помпа. Помпа, дай ми помпа. Нямам помпа тук. Няма да гледа една помпа и няма. Тя тактика, аз искам тъндър. Няма нищо повече ще игра с нея, само трябва само шут и малко на гола. Не знам как в центъра на града нападнаха толкова много хора, в принцип падат по прекалено много хора, тук са някакво толкова много хора. Този тук е в зона и сега ще излезе и ще го изкемпа, ще го спамя. И в момента е топ 18 и нямам никакъв килове, което е много зле. Прекалено много зле. Но много малко е. Само ми трябва по-хубава помпа. И толкова не сечем от кемпи. Да се вижда. Не знам, че е тук, ама няма да чакам, само да се показва и... И още съм с сила помпа в топ 15, който също е много зле и само един кил. Който е още по-зле. Но аз само не помечам това. Ево човек. Взема много малко. Но такъв става. Няма нищо. Ма проблема е, че никакви точки на напада аз стига човек. Не ми пускам втората игра. И така хора, сега пак се опитам да падна в центъра на града, но има много хора. Това е голям проблем. И затова ще падна.
Нищо не мога направя, какво става, Няма нищо, пак ще правя. И така, хора, сега ще падна тук близко до града, защото задълнаше много хора си мисля, че ще има там и затова сега ще лутаме набързо и ще отивам към града, но вече някой ме ръща. Добре, вид. И така, хора, след миналата игра, след като имах още в началото на играта, и това беше много лошо, и защото и предната игра умрях по най-тъпия начин, защото сега след играта погледнах, че съм на 70-то място с 41 точки, а първият беше с 52, което мисля, че за мен е добре. Но лошото е, че можех и да направя по-хубави игри от това и да бъда на по-горно място. Но не можах. И сега това ми е третата, не, мисля, че четвъртата игра. Първата беше дълго и добре, не, всъщност беше си игра с един кил само. Втората беше много зле и... не, всъщност мисля, че ми е тета игра, не знам, не съм сигурен. Да, те сега ще ме сгърбят отстрани. Не! Да, и после защо умирам? Остави ме, бе. Ай, стига, бе, човек! Как да стане, бе? Бах ти копелето! Как да стане, бе, човек? Как да стане, бе? Ай, остави ма се бия, бе! Бах ти тъпия турнир! Сега пък съм на 40-то място. Аз съм с 66 точки, което е тук, но не се виждам. Значи съм някъде около 30-то място. Да, съм 66 точки. Това няма значение. Нека продължавам, но това съм много лоши грешки. Умирам от такива тъпи неща, човек. Аз събия и нека в отстрани направо бахте изгърването ми направи. Това много маят. Мога да направя по-хубава игра и да бъда на по-напредно място. Ужас. И така, хора, сега още тази игра ще падна на друго място, там къски. Падам на темпото, на темпо. Проблема, че не знам защо не ми изписва точки. Тази игра мисля да не разчитам много на хубаво, защото виждам, че ми дава доста точки за плейсмент, което винаги е така. И сега тази игра ще си лутвам и когато ми дойдат хора, тогава ще се бия. Това човек беше... Да. Аз тук мисля, че никой не падна, но не съм сигурен.
преди тази игра погледнах и бях на 40 място с 66 точки. Ама проблема е, че ако не бях направил такива наредби, ще може да бъдат повече точки. И сега за това ще направя и сега за това тази игра ще мисля, че има още хора, но не съм много сигурен. Мисля, че чухам не се стига. Не знам, но там и сега направих един кил и просто ще чакам за добър плейсмент и да ми даде повече точки, а не веднага да влизам да ми влизам в смисъл, аз ще влизам, да, ама тази игра мисля, че игра малко по-сейф. И така, тук до мен има човек. Тук ще съм малък бокс, съм да видя. Добре, съм скучен. Се бият, но по-добре да отива в зоната. Малко да попадам. Това беше много лошо, но много малко стана. Тази игра беше добра, но много защо? Мамка му... Аз как можах да мисля такава човек. Как съм на 91 място, човек? Аз съм 111 точки, как съм 91 на 37. Няма нищо, добре съм, но малко съм 91 място, като аз съм 111 точки, а те където са 111 са 7 такива. От 91 на кое 91 с 91 точки, аз съм 111. Ето тук го пише. Не знам. И така, тази игра пак става на Camp Кръсти в същата локация, както и миналата. Надявам се тази игра да бъде добра. Между сега съм осъзнал, че колкото и килове да съм, няма значение да съм... Yes. И ако съм добър топ, ми дава доста точки, защото
Сега аз съм 111 точки и статистиките ми са много зле. Само 4 кила, но съм 111 точки, което е доста добре. И това, тези моите 111 точки са оцеляване от плейсмент. Все пак имам си някакви килове, ама не са никакви. Тоест, кой знае какво, нищо не са. И нещо мисля, че ме е забило, защото пише ми, аз съм 111 точки но ми пише съм на 91 място, а те, които са 111 точки, са на 7-8, там някъде. Но няма проблем, аз си знам, че не съм на 91, което между другото това не е първият турнир, който за 4 игри преди съм бил на кое на 9000, 8000. Сега между другото съм много напред. Дори да пише съм 91, според мен съм някой първоначалните, защото съм 111 точки, а другите са на 9. Пише ми, че съм 91 място, а те, които са на 91 място, са с по 90 точки, аз съм 111, но няма значение, това няма да коментирам. Както и да е, няма значение, пак не се друга да си на 90. Тук има човек, който иска да научи на всичко. Той иска да трябва да пригоди. Да ме взема да ми дойдат от някъде долу и това ще се върти. И хубавото е, че сега не се падна златната. Което е добре. Така, тук има човек. Мисля, че това ще изпадам, който не трябва. Не! Майка ми е за малко да умра. Ето по най-тъпия начин, ако бях една, това ще да е доста зле. Някакви се оцелях. Ще се натък. Аз между другото бях на косъм да умра, защото не очаквах, че това така ще ми падне в бокса, ама някакви си го убих. Не бях извадил никакъв стар да умра. Кракнат. Още един потомита. Джули до 50 си имам малко пилове. Те не, че са много да, ама няма нищо. Той 50. Малко. Не. Как са хилно? Той се хилнам бая. Иначе ми бях набил 150.
Е. Само един бургер и аз си изхъбих това и съвсем се намени. Това е лошо. И затова сега мисля да кемпа, защото първо нямам килове и да. По-добре да нещо да събия, да кемпа за плейсмент и повече точки, отколкото да събия и да инфлизам и да умирам. Има човек тук и аз съм близко до зоната, те там се бият и то сам мисля, че искам мръсне. Там има един. Той има... Да, той има зоната. И аз ще тълна за зоната, защото аз той няма такова чак. Не се показваме. White. Dead. Дай ми силно. Без флашки. Не че ми беше голяма работа да нас. Тук съм перфектно. Ето това да е някакво. Същата зона е там остават още 4 човека. Как не умрява човек? Как се стигнал, ако не се беше килнал? Теба, ужас, това беше... Ако не беше сплашнал, щях да го убия. Аз съм на 88 място, 168 точки. Той е 246. Той има 7 мача играни, аз имам 5. Аз съм 168 точки. И аз съм тук в 50. Защо съм 88? Не мога да разбера логиката. Колко бях 168? Ми трябва съм е тук някъде, ама към 50-то място, ама така как гледам да съм. Няма значение. И то нещо не забил, не ми показва точките. И тук тази игра човек беше доста добра. И то ако не се беше сплашнал, щях да го убия много маят. Ма няма нищо какво такова. И така хора, сега пак падаме. Кемп късти и тук имаше двама около които вече мислят, че чук се бият. И ако намеря помпа, някъде мисля да ги грешна. Тук трябва да внимавам много, защото всяка една игра ми е важна. Ето тук има един да че сега първо ще го взема. И ще лутна тук, да.
да пазя къщата. Това не помня. Не от най-хубавите не става. Трябва да ми се пак. Този къде ме стреляше? Да. Аз мисля, еми той сам се избява. Няма да го гоня. Мисля, че е по-добре да не го гоня. И той ми свали шилки на филмите, което не знае. Добре, кемп къс толкова малко ли беше, бе? Няма ли още нещо? А, там има... Не там някаква... Пишем влаза. Който пак не стои да я добре. Лута ми ще стане лилав, само ми трябва патрони и материали да чакам за добър плейсмент. Ба, това лъжа между другото много малко. Този вид само ги пусна. И като ти пусне балон, не и са пак ще ми пусна това 100%. Добре съм в зоната, това този път не се гледаш. Добре, той мисля. Yes! Видим, че има хубава... Безбухина. Добре, така добре. Така съм взела. Супер. И то
искал да ми вляза и сълзачката, мисля, че не е. Ще бъде. И то сега мисля да притисна да взема. Добре, 70. Ела бе. Най стига бе. Това беше някакво 2 часа, човек. Едно по едно не стана това. Ще взема бига. Ето го. Колко? 7 кила. Добре, да беше това. Колко точки са? На 46-то място с 242. Ама защо така ми е забил? Аз съм на 25-то. Вижте, 242. А пише 46-то, в същия момент 242, аз съм е тук на 20-то. Аз си го бъда, че съм на 28, не ме интересува. Така пускам да гледате. И така хора, сега реших да падна тук в тази локация, където падат двама човека. И падам тук до помпата. И тук е човека. Мамка му деба, бе! Не трябваше да го грешка. Сега завалих на цяла игра. Това беше най-лошото нещо, което съм правил някога. Стигаме. Между другото, ако тези игри, които съм ги съсипал, са една, 2-3 игри, ако тези игри не ги бях съсипал, щях да бъда на по-хубаво място. И сега тази игра какво направих? Това беше тази глупост да го ръшна, човек. Това беше ужасно. Не ми остават 2 игри само. Ужас, малко. Трябва да бъда много добре на тези игри, за да... За да се квалифайтна за това, което аз не очаквах, че ще стане. Мисля, че не знам кое то беше, но то пише, че съм 40-то място, аз в същия момент трябва да съм към 20-то. 20 и няколко, там 25-30. Там някъде. И сега след тези игри ще видя и... Би трябвало да съм се квалифайтна според мен, защото сега съм топ. Добре, както играта ви такова, съм топ 40, ама по принцип съм топ 20, ама няма значение както е. И така хора, падаме в Кемп Дъсти и съм на един шот, защото много голяма грешка направих, защото минах покрай един и той много демидж ми наби и в момента съм на един хит. И да, добре и бандажки стават. Толкова се изкараха хора. Това са ми двете последни игри, които би трябвало да са ми най-важни. И то не би трябвало ми направо те са ми най-важни. И не трябва да губя. Трябва ми само каял и тази игра ще я направя пак като миналата, както така игрите да... нали, за добро място да бъде за добро място и да... А не да ръшкам всеки човек, който гледа, защото не се така. Шалнихме като мисля, че отнемахме Кемп Дъсти добре. Да, че мисля да казвам добре.
тук що ме еймботнаха от някъде. Мисля, че оттам, да. И сега ще го изкемпя. Защото мисля, че ме лъжка. А, не. Там някъде някой напълно много голям демидж ми наби. Я се върнах да взема миничета. Ще го оставя. Да не ми излезе пак на него. Това е нищо, защото станах на 20 изкъв. Мисля, че не е всеки път от някой ми бие демидж, човек. Ай стига, бе. Да, всичко е загубено. Всичко е загубено. Ти се пия, да пати. Няма смисъл вече. Какво ми стана на тези игри, бе, човек? Какво правя? Какво е? То аз пак съм се квалифайтнал, ама няма значение. И така хора, тази игра паднаха в Клетос Конхол. И съм доста, мисля, по-далечко съм от мапа, за да мога да се лутна и за добър плейсмент. Та игра много не ме интересува, даже въобще ме интересува от клиента, защото мисля, че това ми е последната игра и трябва да бъде добра. Добър плейсмент, за мен сега няма значение тази някакво клиента ще направя. Ако имам добър плейсмент, всичко ще е окей. Защото не ще взема някакви точки в плейсмент, отколкото да падна в средата и да има. Но между другото това е най-добрият турнир за мен. Аз в принцип можех и много по-добре, ако не бях направил такива глупави грешки, които направих. Ако не бяха тези глупави грешки, можеше да съм много по-напред в класацията. И тук даже ми е бъгнал и в лобито и тук долу на... Даже не ми пише колко точки съм. Трябва само да ходя там да гледам. Там къде да пише. Трябва да се видим хубаво, защото по някой момент не си имам хубаво. Помпата трябва да сменя. Материално трябва. И добър плейсмент и ако направя победеш е много добър за още точки. Защото не беше доста труден за мен, но... Не, най-добрият ми турнир за сега. Тук мисля, че паднах само един човек, но не го виждам и не знам къде е. И ако го убия и ако още е тук, ще е добре, защото ще имам кил и ще ми даде още малко точки. Там се бият, аз като лутна мисля, ако някой не мине да го изкемпа и да се файтам малко. Е важно сега да я направя добра. Да не я направя добра няма нищо, то има турнир колкото щеш. Но на този турнир се справих много добра на моите турнир. За което съм разочарован, нали няма да са на значение. И така хора тук пред мен има човек и са гореща. 27. Той има тази гадната е. То не беше толкова добре между другото. Мисля, че му бях набил 100, но го бях каснал, но няма значение. Ще мисля, да, защото ще взема практика. Да спорам късмета, да не се падна, ще не. Докато не е взел. Пък може да има някой там да се бие още за повече килове.
В принцип да, тази игра казах, че много не ми трябва кила, ама все пак кила си носи точка. Да, не ще взема. Само нищото не може как става с Кога става тук? Има от 12 човека и мапа е бах ти огромна човек. Става тук малко. Аз даже не го забелязах това между другото. Така ходя тук до мен има човек и се чува да го лъшна. И сега го лъшна. Нищо, че не е много добра идея, ама по-скоро ще го изкемпя. Само да видя къде замина. Ето. Я вижте какво отива това. Идеално. Не знам и аз как го убих по принцип. Так, 4 човека. Трябва да гледам да не ме виждат. Става тъйно вече. Аз ще стоя тук. И за да видя там къде ще дойде зоната. Къде ще бъде, бе? Не къде ще бъде. Там надолу челе. Мисля то да го изкемпя. Да го преспама направо. Ето те тримата, единия там и единия тук да ти стават. Не съм се качвам този план, защото точно мъча, аз искам да ги скинем. Той не е гадно да стане тук там, да той ще ме види. О, супер! Ако го уби, и то ще го изкемпя се. Ще гледам да вляза в зона. Вземал съм. Неща, още не
Гледам да спазвам повече. Сезон 3. Тъмно. То занимава се. Точно сега реши мишката ми я забила, човек. Наша нова мамко да, ще така кемпа. Имам още една игра. Супер. Сигурно съм паднал тук. Добре, 51 място. С колко точки съм? 313. Еми да, там съм. Не мисля, че да, това вече ми е последната игра, трябва да я направя добра за добър топ. Топ 50 в целия свят е доста добър според мен. И така, хора, в последната игра падам в бънсмена, отстрани до града има човек, който трябва да лутне, защото мисля, че ще не реши. Трябва да взема помпа, всичко трябва да взема. За да мога да не умра. И да имам това пулса. Така, зачем ми стоши. За сега добре, там и тем да съм. Това вече да го обичам. Ще го взема. Тендър? Аз просто не да запасвам, не знам че. Смисъл не, че не мога, просто съм гъвчен. Вече мисля, че съм толкова различна. Човек от сънста, който дали, не знам дали има какво да пак между 100% ако има това там. Или кемпинг, защото ще падна тук, тук някъде. Отстани да е точно тук. Само да това малко направо да превода да е там долу. Сам искам да изкемпа този с медалона. Което иначе е тук сега. Но да... ето е. Да, то е. Не той заминава там, не сам. Това е човек.
Малко ли е казано? Буквално той трябва е точно така. Мамка. Добре, завършил съм на 33-то място. Триста 50 точки. Да, тук съм. Ето ме. На 33-то място, между другото, за целия свят на 33-то място, доста добре. Това мисля, че ми е най-добрият турнир до сега. Направо, даже аз си кажа, че ми е най-добрият турнир. 350 точки. И като изключим, че можех много по-добре да се справя, но не можах, не знам какво стана. 2-3 игри са ми доста точки, между другото, и ако бях оцелял, ми не бях умирал в началото на играта, може да е доста добре, но 33-то място е доста добре. И ако искате да ме подкрепите, използвайте Сак Паца в Item Shop-а. И това беше днешното видео, надявам се да ви е харесало и чао!